Студио Бепчо. Професионално видео и заснемане. Дълго време вече знам какво е обич,
какво е щастие. Срещнах нея и разбрах, тя е най-красивата. Готов съм всичко да ѝ дам, и сърцето, и душата си. С нея искам да съм с нея, с нея вечно да живея. Тя е моето богатство, с нея всичко е любов. С нея искам да съм с нея, с нея вечно да живея. Тя е моето богатство, с нея всичко е любов. След дълго време вече знам какво е обич, какво е щастие. Много скитах и разбрах, тя е моята съдба. Готов съм всичко да ѝ дам, и сърцето, и душата си. С нея искам да съм с нея, с нея вечно да живея. Тя е моето богатство, с нея всичко е любов. С нея искам да съм с нея, с нея вечно да живея. Тя е моето богатство, с нея всичко е любов. С нея искам да съм с нея, с нея вечно да живея. Тя е моето богатство, с нея всичко е любов. С нея искам да съм с нея, с нея вечно да живея. Тя е моето богатство, с нея всичко е любов. Paraların belli, çok delisin badeli, araban belli.
Ника! И чекаш и клас, айде продължаваме!
конкуренция. Я съм един, айде Сурай! Thank you.
моето и моето семейство с кичека, с зите на мама, с кларнета. Айде, Магала! Yeah.
se odupate.
бащата и за принца продължаваме. Хайде ще ти чека в Честър парламент, ти чека 16 хора. Хайде ще ти чека за сватване. Германия! Да, се хвала!
микрофона, ако може да дойде на нас и да. Яса, яса, айде от назаме! Обетилосте, онай барвало, аз и търговище! Ти душа, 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 ти
Mao Barbare, che pare sta zine, so se già che ne ha, a cala e ti fa, so se già che ne ha, a cala se ti trova, so se già che ne ha, a cala e ti fa, so se già. Сватбата продължава, има много изненади. Заповядайте на сватба в Боровоко. От името на Митин и неговата половинка, от името на малото семейство.